Deep House Electronic, Techno или Trance. Баунс! Аз съм Стайло. Майло. Ха-ха. Събудих се с мъкане си, бях от дома. Чрез зелената мъгла успях да се свестя. Преливайки съня в реалността за много мои хора. Съм човека от дивана да си взема каштурка, май вече време ми настана. Затова почва моята теза да излагам. Денят ще бъде муден, да, но не и труден, защото от сънето съм вече възбуден. И пак нима си учуден, така се бориме с стреса и живот труден. Правя музика в нас всеки ден, чувствам се добре, ден след ден. Хайде да се забавляваме с теб, мен ми е скучно. Почваме вторият куплет. Тан-та-та-тан-та-тан-та-тан-тан. Даже нямам аз куплет, любимото ми нещо е когато се накаже. Аз във бърза кола, бързо да се водя. Целта е на Саут Парк да акустирам на кози и да изпълня гънките на моя скапан мозък. Има прониква яко в моето съзнание, към музиката се отнасям с особено внимание. И приеми това послание. Не се ли слушаш с нашите последва наказание? Айде пак на ново. Бум. Бита ми спря, направих го в нас. Фроти лупс, хайде после в час. Та-та-та. Ох. Това е сияк, бе. Давай, после ти си, писи, моето малко писи. Тан. Пам. Така че, нека да се върна, защото се събудих с мъка. Не си бях от дома, чрез зелената мъгла. Аз успях да се свестя, преливайки съни в реалността. За много мои хора съм човека, просто аз съм от дивана, ти си ти от Доминикана. Време е да помотаем няколко касетки набързо, да побираме, защото и навън джойстици ще гарнираме, да гарантираш той да пушиш същото е. Не е добре, когато няма какво да послушаме, размазани, потегнаме бавно с колата, а музиката продължава да ни блъска в главата. Любимото ми нещо е когато се накозя бърза кола, аз бавно да се возя.